За хранене с това и една сега ги хвърлят. С кое? С рапсовия мед? Значи не с меда, най-вероятно с прашец. За хранене с... Най-вероятно с прашецата. Картината, която установих пред входовете на кошера, нали вижда се как пчелите са загинали пак с извадени хоботчета, с разперени крилца и сгърчена тяло. Ето тази пчела е много типична. Също така тук се вижда умрели ларви, които ги изхвърлят също пред входа на кошера. Нали всичките тези признаци са типични за по-протрофирано отравяне, най-вероятно с отровен цветен прашец, тъй като когато започне да... когато се внесе такъв прашец в семейството, с него захранват ларвите, които умират, а също така и по-младите пчели. И се получава... Моите пчели започват да пълзят пред входа на кошера, в същото време изхвърлят ларви. Ти нямаш ли маска? Що не ще сложи маската? Нямам, аз я дадох на майора. Чакай, ли да го отлепиш? Отлепяне, това е отлепяне. Върху. Отлепяне, ама друга. Значи, не отлеп... Има ли възможност да се види майката в какво? Няма кое да... Ако ударим отгоре, да. Изваждат една рамка. Учим. Това означава, че е прошарено. Не е плътно пилто, но има и филики. Виждаш ли как е сега? Тук има празно, тук, така. Тук е запълнено с нектар даже. И те веднага с нектар запълват, разбира се. Те са работливички и веднага. Ето ти вече маточници пригризан. Той значи, че са предприели смяна на майка. На 22 април се извърши третиране на тази нива с пшеница, която е собственост на Димитър Стоянов и сина му Иво Иванов с наземна техника, но без да бъдем уведомени нито ние, нито кмета. И по също това имаше, през него ден имаше много силен вятър, което е абсолютно забранено при вятъра да се извършва третиране. И вятъра дигна препарата като облак на селото, се разпръсна по люцерната, която е наблизо и беше цялата нацъфтяла с Великден, че в същото време цъфтяха и джанките. И следствие на което започна много голям подмор на пчелните семейства. Като кажа много голямо, най-силните и най-добрите семейства бяха ликвидирани напълно нацяло. На 70% може би беше ликвидиран целият пчелин. Предприели сме съдебни действия, всичко се изнася в съда. Пратили сме молба до петък да може да си решим спора извън съдебен ред, но ще видим какво ще стане. Значи виждат се пчели, които са сгърчени с извадени хоботчета, по този начин като са умрели от типичните признаци на отравяне. Просто искам да кажа, че нещата са доста зле. Отравянето е много голямо, не беше не се случило такова нещо до сега. Мога да кажа, че 90% от летящите пчели умряха за седмица някъде, а другите продължаваха да умират. Имаше умиращи един месец след отравянето. Главно от прашеца, отровния прашец, който беше внесен в рамките, без никакво предупреждение, уведомление. Идва човека, пръска си по обяд, не го интересува за вятъра, нали, като няма право да пръска като има вятър, и то посоката, когато е към селото, и силата му, когато е над 5 метра в секунда. Точно преди празниците на 22 април. Ами нямаше, то беше петък, аз в четвъртък бях тук на 21. Положението беше нормално, пчелите бяха добре, храних ги. Нали, и аз се чувствах много добре, нали, защото пчелите ми бяха здрави. И като дойдох след няколко дена в
понеделник беше, пчелите, още като спрях колата пред порчиката, заблязах умиращи пчели на прелките и като влязах вече вътре, установих, че пред всеки кошер имаше тотално цели шепи пчели. Да, уведомихме още във вторник на следващия ден, комисията да дойде в сряда, но пробите се забавиха, не се пратиха пробите както трябва, както пише в наредбата. Забавиха се много, получихме резултати чак след 20 и няколко дена след отравянето. Няма отравяне от инсектициди, понеже бяха изследвани за инсектициди, но не бяха изследвани за други работи. За хербициди, фунгициди и други работи. Няколко препарата се смесват, става един отровен коктейл, който пчелите след като внасят прашец в кошерите, в питите, хранят пилото, другите пчели, младите, майките и отравя се цялото семейство и самия прашец пчелен е токсичен месеци наред. 100 кошера съм назад. Отделно продукцията, която ще да изкарам тая година. Смятате ли да предприемате нещо? Да, съдебни действия. Знае се кой извършител. Знае се, да.